Сметището в землището на село Белизвор е дългогодишен проблем. Заради липсата на охрана, граждани и фирми необезпокоявано изхвърлят строителни и битови отпадъци. Последно е чистено преди 6 години и са вкарвани земни маси вътре в тая голяма яма. Това сметище беше открито тогава, когато започна водния цикъл на Враца, за да могат фирмите да си изкарват изкопаното от града и да го докарват тук. Два пъти, откакто е открито сметището, се вкарваха земните маси в ямата и от тогава не е пипано въобще. Ето виждате за какво става дума. Всеки идва, хвърля. Включително вече не само строителни отпадъци, а вече си идват от всякъде и си хвърлят кой каквото намери за добре. Ето това е фирма, която е правила саниране на блок ли, на къща ли, на какво ли, изтърсили са го тук. А заради безпроблемното изхвърляне на отпадъци, по пътя до сметището са се образували още множество нерегламентирани купчини с отпадъци. Беше невъзможно да се стигне от другата страна и те, за да им е по-лесно, изсипват на пътя. Детски играчки, дрешки, какви ли не неща вече се изхвърлят тук в това посуда домашна. Кой каквото има излишно, вместо да ходи на сметището в града и да си плати там необходимата такса, идва тук и го хвърля. Защото това е неохраняно, то няма как да го опазиш. Виждате, че не е толкова близо до селото, но все пак е в землището на селото това чудо. А защо хората изхвърлят и отпадъци, които могат да поставят в кофите за смет? Че кофите непрекъснато са запълнени. Сметта се почиства на две седмици, което е изключително малко, недостатъчно. И хората затова предпочитат, може би, да дойдат да си изхвърлят бурканите тук. От друга страна и контейнерите не стигат. Осма година съм кмет на селото. Не сме получили нито един нов контейнер. Това, което съм го заварил, това си остава. Само един, който ни го отмъкна реката при голямото наводнение, са ни го подменили. Имахме обещания и от кметската управа, че ще бъдат доставени нови контейнери, но до сега това не се е случило. Поръчки някакви се правиха, какво се прави, не знам. Но крайно недостатъчни са контейнерите и крайно дълъг е срока. Две седмици за един контейнер. Той се пада на 7-8 къщи един контейнер, което е малко. След множество докладни и сигнали на Кирил Илиев до общинската управа, от местната администрация са заделили 14 000 лева за справяне с проблема. Тези 14 000 лева ще бъдат използвани да бъде почистен, заравнен и приведен в съответния вид този терен. Според кмета на Белизвор обаче, решението на проблема е по-мащабно. Трябва по някакъв начин първо да се загроби това сметище и на второ място трябва да се направи някакъв пропускателен режим, да се ограничи достъпа до сметището. Това мисля, че на по-късен етап трябва да го измислим по някакъв начин, защото дори и сега да се изчисти отново, тия, които са се научили, че това е сметище, ще започнат отново да злоупотребяват с него.